43 глава. Водни слонове. На следващия ден на разсъмване караванът тръгна на път. Младият негър беше весел, малката повелителка кротка и послушна, а Стас беше пълен с сили и надежди. С тях вървяха 100 самбуро и 100 вахима. 40 от тях бяха въоръжени с ремингтони, с които можеха горе-долу да стрелят. Те взеха със себе си големи запаси маниока и изпечени питки от изсушени и смляни тлъсти бели мравки. Заедно с кервана тръгнаха и няколко жени, които носеха различни неща за Нели и мехове с вода. Стас наблюдаваше от гърба на Кинг за реда и даваше заповеди не толкова, че те бяха необходими, а защото се наслаждаваше от ролята си на вожд и с гордост поглеждаше своята войска. Ако бих поискал, мислеше той, бих могъл да стана крал на всичките народи доко, както Беньовски стана крал в Мадагаскар. Тук има бележка, казват, че граф Маурици Август Беньовски, поляк по происход, е бил заточеник в Камчатка, откъдето избягва и се озовава на остров Мадагаскар. И там туземците го обявяват за свой крал. И караванът се разтегна като дълга върволица по степта. Седнал върху шията на Кинг, Стас реши да върви най-последен, за да има постоянно всичко и всички пред очите си. И когато хората един след друг минаха край него, той не без учудване забеляза, че двамата магиосници, Амконие и Ампуа, същите, които бяха бити от Кали, са част от кервана и със своите вързопи върху главите си тръгват заедно с другите на път. Стас ги спря и ги попита: кой ви заповяда да тръгнете? Кралят, със смирен поклон отговориха те. Но под маската на смирението очите им блестяха така диво и светеха с такава злоба, че Стас в първия миг искаше да ги изгони. Но не направи това, за да не урони достоинството на Кали. Но той веднага го повика. Ти ли заповяда на магиосниците да тръгнат с нас? Попита той. Кали заповяда, защото Кали умен. Тогава отговори ми, защо твоята мъдрост не ги остави вкъщи. Защото ако Амконие и Ампуа останеш, тогава двамата придумаш вахима убие Кали, кога върне, но ако върви с нас, Кали ги гледа и пази. Стас помисли и каза: може би си прав, но ги наблюдавай денем и нощем, защото в очите им има нещо недобро. Кали има бамбукова тояга, отговори младият негър. Керванът най-сетне тръгна. Първия ден всичко вървеше добре. Негрите с вързани денкове на главите, въоръжени с копия и с няколко асагаи, се протегнаха из степта на дълга върволица. Известно време те вървяха край южния бряг на езерото. Но понеже езерото беше заградено от всякъде с високи планини, тръгнаха на изток и трябваше да се катерят нагоре. Първата нощ прекараха върху горист връх. Щом се стъмни, пламнаха няколко десетки огньове, край които негрите печаха сушено месо и ядяха питки от маниоха, като ги вадеха с ръце от гърнето. Като се наядоха и напиха, те започнаха да разсъждават помежду си къде ги води Бвана Кубва и какво ще получат за това от него. Някой от тях, клекнали и бъркайки в огъня, пееха песни и всички заедно приказваха така дълго и така високо, че най-накрая Стас бе принуден да им заповяда да млъкнат, за да може Нели да заспи. Нощта беше хладна, но на сутринта, когато първите лъчи на слънцето осветиха околността, въздухът веднага се стопли. При изгряването на слънцето, малките пътешественици видяха чудна гледка. Те наближаваха малко езеро, широко около 2 км или по-точно, до голяма локва, образувана от дъждовете в една от планинските долини. Изведнъж Стас, който заедно с момичето яздеше на слона и наблюдаваше околностите с далекогледа, извика: гледай, Нели! Слонове отиват към водата. Наистина,
На разстояние половин километър се показа малко стадо от 5 слона, които бавно се приближаваха един след друг към езерото. Това са някакви чудни слонове, продума Стас, като продължаваше с най-голямо внимание да ги разглежда. Те са по-малки от Кинг, ушите им са съвсем малки и нямат зъби. В това време слоновете влязоха във водата, но не се спряха до брега, както обикновено правеше Кинг, а продължаваха да вървят напред, като потъваха все повече и повече. Най-сетне само черните им гръбове се виждаха над водата, като огромни движещи се скали. Какво значи това? Те потъват, извика Стас. Керванът приближи доста близо до брега и се спря. Стас с недоумение поглеждаше тунели до езерото. Слоновете съвсем не се виждаха вече и само над гладката водна повърхност можеха да се различат дори с просто око 5 кръгли червени цветчета, които излеко се клатушкаха над нея. Те стоят на дъното, а това са краищата на хоботите им, каза Стас, не вярвайки на собствените си думи. След това той повика Кали. Кали, виждаш ли? Да, господарю, Кали вижда. Това водни слонове, спокойно отговори младия негър. Водни слонове ли? Кали ги вижда много пъти. И те живеят във водата. Нощем те излиза в джунглите и пасе там, а денем живее в езерото, където кибоко, хипопотам. Те излезе само, когато скрие слънце. Стас дълго не можа да дойде на себе си от очудване. Ако не беше толкова необходимо да се продължи пътя, той би спрял кервана до вечерта, за да разгледа хубаво тези необикновени животни. Стас даде знак за тръгване и по пътя говореше, обръщайки се към Нели. Виждаш ли? Ние видяхме нещо, което никога до сега очите на европеец не са виждали. А знаеш ли какво мисля? Ако достигнем благополучно до океана, никой няма да ни повярва, че в Африка живеят водни слонове. А ти можеш да хванеш един от тях и да го заведеш до океана, каза Нели, убедена както винаги, че Стас може да направи всичко.